Здравейте, това са спортните новини. Аз съм Карина Колие. Баражът между Левски и Арда ще се играе в неделя. Спортно-техническата комисия на БФС обоснова решението си с множеството предвидени митинги в София и възможността за сериозно нарушаване на обществения ред и опасност за здравето и живота на хората. Относно изтичащите на 10 юни договори на футболисти е констатирано, че ръководствата на клубовете са имали достатъчно време да предприемат необходимите мерки предвид предварително обявените дати за провеждането на баражи. Лудогорец стана шампион на България за рекорден 12-ти пореден път. Във връзка с това в декларация шампионите благодариха на своите фенове за подкрепата през сезона. Конкуренцията с тях ни даде възможност да видим грешките си, които бързо трябва да поправим. Мнозина от вас очаква да отговорим на цялото цунами от декларации, клевети, откровени лъжи и така нататък. През годините се убедихме, че е напълно безмислено. Ние ще се опитаме, доколкото можем, да пазим хигиена. В обращението на официалния сайт. Станислав Генчев е новият старши треньор на Ботев Пловдив. Специалистът застава начело на канарчетата, след като през този сезон водеше столичния Локомотив. На Лута представиха новия изпълнителен директор на Локомотив Пловдив Павел Колев. Пред журналисти застани е един от двамата основни акционери на черно-белия клуб Адам Сотков. Новият изпълнителен директор разгледа стадион Лаута и беше пределно откровен. Има доста обективни и субективни обстоятелства, които пречат Локомотив да изглежда така, както на всички негови привърженици им се иска. Павел Колев заяви, че няма да сменя наставника на мъжкия отбор, а Адам Сотков беше категоричен. Ами аз ако смятам, че ще забавяме постоянно заплатите, значи мястото ми не е на собственик на клуба. Нали? Но да, имаше забавяне на заплатите. Всеки един ден, дори и днеска, се изчистват определени заплати. На Лута се надяват с новото ръководство драстично да увеличат посещаемостта на мачовете и приходите за клуба. Уест Хем с първи европейски трофей от 58 години. В финала на Лигата на конференциите чуковете победиха Фиорентина с 2 на 1. Пред камерата на BTV застана капитанът на победителите Деклан Райс. Имам още 2 години от своя договор и има много спекулации за моето бъдеще. Искам да играя за Уест Хем и да печеля трофей. Точно това направих днес. Една магическа вечер. Как екипът на BTV в Прага отбеляза последния гол в финала и всичко зад кадър може да откриете в 7-ми епизод на нашата поредица с влогове от финали на евротурнири на сайта btvsport.bg. Истанбул в трескава подготовка за събитието на годината в европейския футбол, финала на Шампионската лига. За подготовката в турската столица разказва Валери Генов. Пулсът на футбол на Европа ще се измери в Истанбул. Само след няколко дни, в събота, ще се изиграе най-голямото събитие в календара на 2023 година, именно финалът на Шампионската лига. Довършителни работи тук протичат на стадионата Тюрк Стедиум, където днес ще бъде проведена и репетиция по церемонията преди финала на Шампионската лига. Манчестър Сити ще гони своята първа купа от Шампионската лига, докато Интер ще се опита 13 години по-късно отново да завоюва. В 20 часа и 30 минути в ефира на BTV Action ще научим кой ще си тръгне щастлив от Истанбул. Голяма победа за българските волейболисти. Те се справиха с четвъртите в света Словения с 3 на 0 гейма във втория си матч от Лигата на нациите. Най-резултатен за лубовете стана Александър Николов с 16 точки. В подкаста ни за спорта без клишета гост е синът на баскетболната легенда Георги Младенов, Борислав, който уверено върви по стъпките на баща си. Целият епизод е на btvsport.bg. А още спортни новини на BTV Sport във Facebook и Instagram. Останете с новините!